Здравейте, с мен Ива и с поредното неудобно интервю в интернет пространството. Този път сме поканили един различен, интересен и малко пийнал предишната вечер гост. Станал известен не с това, разбира се, с рап песните, които изпълнява, с текстовете, които пише, дуетите с фолк певици, а преди и с плитките си. На гости ми е рапъра Ивайло или Играта. Ева да пипна долу, как се е загрял, Русо да е гладно, май не се е видял, да. Здравей, Вайло, много ми е приятно, че ни гостуваш. Здрасти, на мен ми е приятно, че съм в твоята компания. Как си с неудобните въпроси? Все едно да се будиш след препиване късно вечер. Добър отговор. Да. То се разбра, че Ивайло снощи определено не се е прибрал в 11, но все пак нека чуем откъде идва прякора му Играта. Играта тръгна от баскетбола. Играл съм баскетбол преди години. По игрищата рано или късно те помнят по един начин и почват да те наричат така, при което вече и приятели почват. Така че сега като чуи по рекламите на телевизията игра Играта или Дъръвъра и малко се обръща така. Леко претеснение, но оттам тръгва. Нямало е как да му вика дългия, със сигурност, но я да видим какъв играч е с жените. А с жените играеш ли си? Няма мъж, който да не си играе с жените. Ти как най-често си играеш с тях? Много начин, зависи от жената. Стара да играта да не бъде прекалено груба, да бъде приятна и за двама. Леглото, как си играеш с една жена? Ми с две ръце, доста неща може да се направи. Освен с тях и с още нещо. Така че игрите са разнообразни. Не знам, в смисъл, но нямам опит в неща. Аз съм още те първо влизаш, както се казва. Може си малко за такива работи. Да. Да, бе, девствен направо. Аз очаквам да те видя с плитки на главата, ти много ме изненада. Да, като чалга певиците почна да ходя с перуки. Става косата в нас. Не, в случая решихме да сменим визията преди година и половина. Казах решихме, защото така го обмислихме с пиар и с още някои човека, как е най-добре за един изпълнител, било то рап или не, да се промени корено. Аз бях поставил началото на този вид прически в музиката. Говоря за моите плити, говорим за Риба на кош назад. Тук е момента да благодаря на Twister Sister за съдействие, което имахме 3 години заедно. 9 години и 10 бяха достатъчно за мен. В този момент си казах, най-добре дай да резнем на косици. Да, и сам е идеално навънка, духа вятър, усещам го. Хубаво е. Тези плитки възбуждали ли си някакво в твоите жени живот? Казвало ли си, два от тези плитки много ме възбуждали? Ами, имах една приятелка, с която излизах, спомням се точно в този момент за това нещо. В теглото, когато сме били, винаги обича да си играя с плитките. Май това изключително много ме дразни. Защото ревнуваш, че не си играеш с нещо друго ли? Не, мисля, че мога да си играеш с нещо друго, но плитките не знам защо трябва да си главната част. Как си дай? Да пренебрегнат най-важното на един мъж заради плитките му. Направо ужас. Нищо чудно, че се е постригал така Ивайло. Ти лошо момче ли си? Абе, пеят за мен, че съм добро, ама. Мисля, че съм и от двете. Според зависи. Добро. Еми, когато зависи ситуацията. Когато не, тук може да се появи една скайп иконка с дявол, че и с ангелче. Ти често ли влизаш в чатовете? Напоследък все повече и повече влизам. Защо? С каква цел се запознавам? Цел запознавам или нещо друго? По принцип имах магазин, който беше преди известно време свързан с интернет доставки от USA на всяка вид стоки. Това беше едно начинание, плодето от един мой приятел, с което решихме да си партнираме. И изискваше все повече и повече влизане в интернет. Явно това отпуши така тая фуния с всичките интернет адреси. Издаде се, че освен в живота и в интернет си играе Играта. Но я да чуем защо спря с фолк дуетите. Ти имаш няколко дуета, с които си станал
известен. Най-известният дует е с фолковицата Десислава. Имате няколко съвместни проекта. Защо спря да правиш проекта с Десислава, като имате толкова успешни хитове? Ами, няма да се крие. Ние сложихме началото на такъв вид дуети. От нас взеха идеята хора като Остата и още 2-3 човека, които не се реализираха де-факто. Десислава е глас в България, който не може да бъде, как да кажа, копиран или още по-малко да прилича на някой друг. В смисъл, тя е идентичност. 2004 година, когато се запознахме за първи път с нея, тя се беше върнала от USA. Мога така да разкажа историята за нея. Да. И идеята й беше да направи фьючеринг с някой рап изпълнител. Аз 2003-та бях изкарал в края на 2003-та първото си парче, което стана и хит, благодаря за което на съдбата искаш да танцуваш. С това парче бях познат вече на голяма част от хората. Тя почнала да звъни, тогава бях в Virginia Records на доста хора и се свърза чрез тях с мен. Ние направихме срещата, при което, разбира се, имаше един смешен случай, защото ми звъни. Аз съм Десисла, викам, здравей, Десисла, коя си? Аз не знаех за какво става въпрос. Ами Десисла, певицата, викам, так нищо не говори. И имам една идея, така и така, ще ти пратя едни неща на мейла, ако искаш погледни, чуй, прати ми, видяхме се тук. Влезнах в колата и за около 15-20 минути се разбрахме, че е супер готин човек. Това, което на мен ми харесва, има и талант. Бях чул вече нейни неща. За мен няма значение дали е чалга певица или не. Беше интересно дали има наистина талант, който може да се използва и който може да бъде в помощ и на двама ни. Все пак границата няма... Тоест музиката няма обаче, граница. Казвам, че ти си станал популярен именно заради тази песен с нея. То това е...